Другия път повече вода да вземеш. Баси, как ми олегна. Еми ти малко, аз малко. Ако ви е много, пинем аз малко. Искаш да вика. Да, трябва много. Трябва много хинка. Много ми е голяма раница. Треба ли опак? Аз се от тук тръгнах и аз, ама днес ми изфърли и накриво и вуп! Нали дай къде завих? Аз намалих, за да не такова последния момент викам, аре ще дам газ. Така много готино. Готино? Тая пръста много. Давай! Ще е влажно, сега е уникална.